Статистика, за която остана по-малко от 2 часа в тайна името на новото ни попълнение. Ярун Лумо. Днес видяхме, че има доста детайли около неговата визитка, така че едва ли ще можем с нещо, кой знае колко да ви изненадаме. Все пак искаме да ви дадем възможност да зададете въпроси и към него, и към старши треньора Стойчо Стоев. Разбира се, ако възникнат въпроси и към ръководството. И да изпълним традиционния ритуал по връчването на фланелката на този млад състезател, който ние смятаме, че е доста перспективен за ПФК Лудогорец. И ще направим всичко по силите си с помощта на треньорите, с помощта на неговите колеги да го развием и той да покаже тези качества, за които предполагам вече всички сте чели. Само един факт ще кажем, че според една статистика, която знам благодарение на вас, той е на 48-о място сред младите таланти в Европа. Така че ние възлагаме доста сериозни надежди на него. Предлагам ви, ако искате първо да връчим фанелката и след това на спокойно да задаваме въпроси. Тук дали ще е по-добре за вас? Вие кажете. Ами готови сме да чуем вашите въпроси. Да кажа първо, да кажа на доктор след, кой си искал да познаеш за Лудогорец, за България. Your impressions about Bulgaria, about the team and how you connect Bulgaria and how you came here. About Virgil Missijan, he come here and yeah, he said to me that that it was a good club, and the agent of Virgil Missijan said to me that they have interest in you, and so I want to come here, just from the start I want to come here. Virgil Missijan ми е приятел и дойдох благодарение на него тук, свърза с неговия агент, който ми предостави възможността да бъда тук. Знам, че е добър клуб и смятам, че имам бъдеще. Само да кажем, че предполагам вие знаете, но Ярун има мачове за 2 национални гарнитури на Холандия. За У-17 има 15 мача, отбелязал 3 гола. И за У-18 има 1 мач с 0 гола. Да му пожелаваме да стигне и до националния отбор на Холандия през Лудогорец. Значи знаете, че винаги, че почти никога ние не казваме детайли по договорите. Само ще ви кажа, че договорът е достатъчно дълъг, за да дадем възможност на този млад състезател да разгърне пълния си потенциал, а пък сумата, която е по трансферния му договор, ще си остане фирмена тайна. Това е част от инвестиция в бъдещето. Точно така. Това е начало. Правилно разбирате, това е един млад състезател. Вече знаете, че в нашия тим разполагаме и с други такива. Съвсем нормално е ние да
инвестираме в млади футболисти, които тренерския щаб е преценил, че са надежни и перспективни. В тая връзка, аз ви казах, ние ще създадем абсолютно всички условия Ярум да се чувства добре в Лудогорец и да разгърне пълния си потенциал. Веско Вълчев, Дарик, се спомена Върджил Мисиджан, но реално Върджил Мисиджан е твърд конкурент за място в отбора. Може ли да предложите? Върджил Мисиджан е конкурент, because he plays also wing. Is gonna be a fight or? No, it's not gonna be a fight. Yeah, he's absolutely my friend, and we are the same players on the winger. So yeah, it's my concurrent, but it's not gonna be a fight. Смятам, че няма да има проблем. Ние сме приятели и знаем, че играем на една позиция, но няма да има никакъв проблем. Само малко уточнение, че не само Върджил е конкурент. Има доста футболисти на този пост. И то доста сериозна е конкуренцията. От Върджил ли разбира за Лудогорец и достатъчно Лудогорец би дава си беше да е? You know about Лудогорец from Virgil or that Лудогорец be twice PSV? I know the both of them. I know that they beat the PSV. I saw the match and I know from Virgil the goals. Знам и за PSV, знам и от Virgil и двата варианта ги знам. Към мене? Няма страх. Да. Ние обичаме треньорите, казваме, че е отворен процес. Нали, трансферите. Ако евентуално, пак ви казвам, ние наблюдавахме дадени футболисти, включително и Умов, ако евентуално някои от тези футболисти, които треньорското ръководство е харесало, имаме възможност да ги вземем, ще ги вземем. Ако не, предполагам, че това ще се лети. Само използвам случая да ви кажа, че вчера Мишо Александров продължи своя договор с Лудогорец. Също така сме се договорили с Йордан Минев. Така че предполагам, че някои от следващите въпроси се отпада с това, което ви казвам. Сашо, много да ви. По принцип, той е малко по-млад футболист от Мисиджан, по-млад от даже 2 години. Целта е постепенно да го интегрирам. Но ако видя, че в процеса на работа има нужните качества, веднага да свърши от така нужната работа на Лудогорец, от него си зависи. В момента всички са поставени в равни позиции, включително и Мисиджан. Абсолютно. И който в момента е в най-така вида, в най-добро състояние, той ще взима така и по-чести участие в мачовете. Но и те самите футболисти го знаят. И самите ротации, вие казвате, четах преди време, то отпаднал, други отпаднал, ами те отпадат, защото другия футболист е по-добро състояние. Независимо от името. Защото в един момент много имена отпаднаха като имена. След като даден момент някой от играчите е по-добър от звездата, евентуално, макар че в Лудогорец няма звезди и те го знаят, ще играе той. Та, в тази връзка зависи от Лумо до каква степен. Примерно ще е готов веднага да се включи веднага в мачовете. Но като цяло, това, което ме доведе на мисълта да го взема, че той е една перспектива добра за Лудогорец. Моля за въпроса ви пак да направя. На практика означава, че Иван Смелов трябва да се добре с Лудогорец, трябва да
не, не означава. Значи, Иван Стоянов е един много сериозен играч, който освен визитката преди, натрупа много сериозна визитка и в Лудогорец. Така че не означава. Само аз да допълна нещо, нали, специално за Иван Стоянов. Тъй като до сега се прокрадваха доста и по медиите, едва ли не сме имали проблеми и така нататък. Иван Стоянов е част от Лудогорец и той го знае. И аз съм имал разговори с него. И в никакъв степен до сега не съм се отказал от който да е футболист. И Иван Стоянов ще ми някаква опция през пролетта. От него си зависи дали ще ми е първа опция, втора, пета и така нататък. Както и от него си зависи, както и от всеки друг. И има, примерно, в Лудогорец двама-трима футболисти, които са първи опции по простата причина, че са си едни опции. Другите всички футболисти, в зависимост от това, което правят, в зависимост от конкуренцията, която има сериозна в Лудогорец, от тях си зависи до каква степен ще бъдат използвани и като опции. Та, в тази връзка Иван Стоянов никога не ми е отпадал като опции. Просто момента беше такъв, че имаше опции, които бяха по-добри от него. Какво знае за българския футбол? Знае ли други отбори, освен Лудогорец? Ако знае, какво е впечатлението и мнението за тях? И някои български футболисти познават? I don't know about the Bulgarian football, I don't know other teams, except Ludogorets, and what your impression? About CSKA? Yeah, I know the football clubs CSKA and something about the Plovdiv. I don't know it right. And I saw a few matches of the competition, and Virgil Mijijan, he shows me how it is, how it goes here. So this, I know a lot of this Bulgarian football. Знам футболен клуб ЦСКА. Върджо ми показа няколко мача в първенството. Знам как върви първенството и общо взето съм подготвен. Мелки чупо се рани. Не знаме, че играе на папа от Телон и Тулдон и на папа. Да имам да ти оплея лято с човека, да имам да ти оплея лято с човека, да имам да ти оплея. I like to play as a striker on the right side. Обичам да играя като наблюдател, но също обичам да играя от ясно като крило. Колеги, други въпроси? Диан, Силен от Филиция. Тази връзка за първото опция, като стоят. Харесва си някакъв срок, в който да прецените за разделяване на баланс и много централни защитници. Какво да. Значи специално за централните защитници, тъй като доста пак се изписа, нямам намерение никой да освобождавам или така да преотстъпвам, както е на този етап. Просто възникна ситуация поради интереса на дадени клубове към наши състезатели, чуждестранни клубове към наши състезатели, говоря за централни защитници, и трябваше да взема решение. Защото в един момент, в края на януари или началото на февруари, да кажем края на януари, дали ще остана с трима централни защитника или ще бъда с пет. И предпочетах да съм с пет централни защитника, отколкото в един момент да остана с трима и така можехме да си имаме сериозен проблем. Това е основното за петимата централни защитници. Пък има достатъчно мачове, колеги, до края на първенството. Да ви припомним, само че имаше момент, в който трябваше да се преквалифицира. Имахме мач, в който Данчо Минев трябваше да играе централна защита. Те не, че не могат да се справят, но при положение, че имаме високи цели и играеме на всички фронтове, съвсем нормално е да гледаме да имаме максимално висока конкуренция на всички постове, така че... Въпроси други? Няма. Благодарим ви за вниманието и до следващия.